На Пешко му дошла комицата на гости. Хапнали, пийнали и тръгнали да се разхождат. Минали по края една ливада. И Пешко пита: комице, тебе не те ли е страх от мене? Не е ме страх, Пешко. Виждаш ли какъв съм такъв? Минали през гората и Пешко пак пита: комице, тебе не те ли е страх от мене? Не е ме страх, Пешко. Такъв съм си аз. Тръгнали вече да се прибират и Пешко пак пита: комице, видя ли какъв съм аз такъв, че не те е страх от мене? Пешко, ако знаех, че си такъв, щех да си обувам гащи, а не си ги комерата ми изедала гъзерата. Приятели, подписайте се, за да чуете още интересни истории от Дедо Тоци.